Ай да видим да продължаваме с аутистичната зона. И да се махаме, че почна да ме ядосовича. Не знам какво трябва да правим тук, брат. Следващото ти има и да помпи някакви. И? Това се чем като ги помпи, какво става? А, и аз като пуснах от тема, го отбори два пъти. Да. Добре. Глявам. И някакви гъби трябва да се дръгне. Окей. Събере гъби. И трябва да бием и рибки. Ели. Поне тест, гъби тест. Има колкото искаш, брат. Но то как ти има колкото искаш? Ело тук да видиш коса. Цяла Дръжи гъба. От неуния мармоти. Има тук. Да ви сега ще ме спия душата. Да. Ой, е готов. Изписал ли си го на тя? Да, да, да. Те са от кога са подводни? Атлантските мобове. Ето сте дълност. Явно има водни гушители, не знам какво ти кажа. Толкова питаш Blizzard, всичко мога да направят водно. Да е. Не, ми гоблини водни има, тъйте. Ето да. Да. Боя, давай да от маските. Той пък е голям бартин, така. Драматично. На гад. Айде по-бързо. Айде. То няма и един DPS вече, тоже. Нормал. Добре, те си не бяха толкова лоши квестите. Сега ще ги урча съм. Някакво босче. Босче, босче, не къде ти босче един бог. Не, тук на зеления. Ултар. Тук ли си? Да. Не цъкай го. Не цъкам го, ама. Станеш ли? И?
Да, верно. Invalid target, nothing to move. Ми не знам, с нещо не е в час, квеста. Дай да го абандним, да вземем пак. Го намерим къде биш. Горе на скалата. Ли? Да. Със чой? Да. Това е да не трябва да правим още нещо. Не пише. Така си им давам това на антените. Рез да е не ретро да. Бронг, Бакен, Бринус, Терлидар. Странно. Е, вира. Too far away. Намерил ли? Ми... Май... Май ли бачка? Ми... Ако трябва да се направя в видеото. Не, чай, тръгна, тръгна, тръгна. Като го цъкна още 10 пъти, да? Да. Окей. И? Оооо. Окей. Излиза от дупката. Излиза е. Но той е някакъв невероятен жумел. Направо се струши. 80к живот, колкото 2 години. Вау! Да, голям шеф. Поредният, той е просто поредният голям шеф. Кръв се мастър е така. Юс. Брат, те си юсове. Траш.
И естествено вътре. Не така. То ти ме е умряло, бе. Съвсем леко. Даже са го изяли. Отвътре сорм. Ти вече трябва да е към края, защото не знам. Те малко са направили къща вътре. Не преди са. Преди са. Здраво. Ми, преди са узо някакъв си слейн, не мек вътре в къща. А? Окей. Дисмаунт нама, като приближих много. Да. И че сме посока живот, това ще е интересна битка. Ми, не, не мисля, че така. Защото тук има само някой шефче. Да, то е някакъв шефче, но шефче трябва да убием. Ургос си някакъв струк. Сървол. Намери ли някакъв, защото не виждам нито един. А, то се ба шефе. Започна. Да. Твърде много са... Ниди пада между всички, бе, брат. Добре, аз съм мъртъв. Аре, какво правиш? Смени на... Те не са бият. Животно, бе, брат. Те не са бият, бе. Мога тръгна нещо да откача, бе. Окей. Не беше страшно това. Ми... Може да е на горния етаж. Не помниш май, че има горе на етаж. Не, просто аз сетещам, ама не го помислих така на нещата. Но да, няма да е лошо. Ако намерим път за нагоре. Ако ще има такъв. Аз намерих пътя в май за надолу. Да. То е за навънка даже. Добре. Но тук има някакви... Някакви работи. Някакви работи. Мммм, ева. А така, мозъка му на то се... А не е жив, е. Мога да приказвам с него. Мозъка. Но има квесто или... Е, I'm almost dead. You must help. Stop the Twilight Hammer. Добре, аз почти умрях от падане вътре. Изпържили са го. И то е за новенка. Не, може само да цъкни да говориш. Ма не е квест. Добре, къде е то втория етаж? Ако изобщо има такъв. Може да няма така. Просто внимавай с сградата по средата, защото боли. Ами тук има някакви типчета, Arcane Conduit. Да, бе, дей, трябва да ги цъкнем някакви работи. Да. Тук ли са? Да. Майко, никакъв димич не прави вече. Ключ. От него. Име... Сравнение с кой беше преди ти. И стана ли нещо нищо? Не, някой умря вътре. Не, той е такозвен, кое стайте ме. Да. You are not me the requirement. Къявно е после.
Да, тук ще е после. Добре, къде трябва да отидем сега? И не дай, ще обиколим още малко, нямам представа. Тук е някакви затворници, ала бала. Не схващам, че вънка ли са? То това ще е потрясаващо, ако са отвънка. Възможно е. Ще го видим. Ще отидем отвънка после. Ето е, колан. Warrior танк, това е ново. Той ще взима работи с Critical и Master. Той ще да някакъв жумял. Преки че има 118 живот. Стани една дагера. Значи си играем на ние бани. Олигофрен, бе, брат, олигофрен. Сега го става сам да събият. Дръпни се оттам. Но стойте дома да глата и да мирясам. Трябваш да го оставят. Просто тъндър копни, бе, браче. Човек 5 години от тук дават колкото един квест. Това е абсурдно. Им, така е.
Нещо не е балансирано как трябва. Мислиш? А не, 2000 дават. Извинявай. Те зависи от годините. Ми те зах. Където е този? С някакъв бавно развиваш този танк. С някакъв голям дръвник, брат. Много лага истински. Какъв е тъп, бе, брат? Тихо, че са мега слаби. Каска? Да, моя се. Говоря, танк, мама е тъпичка, защото е доста трудно да държи агро. Той ме е тъпо и за какво прави така пак. Пак сте с кое стои някой преди. Ще се прави пе хероист. Както си спре хероистите този. Да. Че ще го подуят. Ще го подуят, този не може да танква с този гир. Той е уорер, е много зле танк, човек. Докато съм направил танк уорер, да. Ми, питай го. Той е фан за игране, обаче не е добър. Просто цифрите са му малки. Не, това просто механиката му е по-различна. Стакваш там щит. Това му е механиката. Той ако може да играеш правилно, и с него ще стане. Какво се пусна реталейшена? Определено е, не знам какво прави. Искам май да очистим всички мобвини, че са дърпам. Или просто не знае какво прави наистина. Не знам. Тук казвам, нямам право да се опаквам, защото къде си искаме, правим си лориери. Да, не лориери, танкови. Им показваме как се прави. Надали ще се правим по-добре от този. Стите. Така е.
Ех, той просто знае, че овъргерна, тук и нямам така. Не съм сигурен, че е овъргерна за тук даже. Никак да не е овъргерна за тук. Той Thunder Coptos ни ползва, брат, да знаеш. Много копчета. Няма гарантия, просто е стакнал код може да носи. Повечето радиско с доча, но трикети му са от Антлант. Още. Смях. Аз като съм на него място бих им скочил директно. Ими, сега ще проличам. Дали ще бират някой ли? Не. И сега на този бос ще е забавата. Не го знаеш, че ще дойде и боса. Не скача на боса, брат. Танцко. Какво му удари така? Боса. Явно. Фиар. Ще е така по-хубав нивото. И той е гридна. Дочи експертиз или мастери и такова човек. Или мастери и пари за лориар. Кое ли е правилният избор? Клефейска доч. Целият му гимик е мастерито му, реално казано. Защото той е критикал блока му. Да може даже да не е прочел какво пише за мастерите, тъй че. Така е. Смеш. Искаш да изследиш така капа експеринс. Естествено. Към Демис, мари бе танк. Само виждам как се търкват към мене всичките. Да. Той просто ало е танк и не знае как съм рейдълс. Не е бърз дънджон. Бай-бай. Да. Окей, сега трябва да намерим и това е, ще е много хубаво. Аз предлагам да са отвънка нещата, често казвам. Еми, натам от имам аз. Това тук... Сега от тук има път.
Така че ми е странно да са отвънка, ама... Маса отдолу, модера знам. Вътре са. Намерих го един. Няма нищо. Не, не, то се вътре, обаче е под нас. И е тука някъде, виждаш го къде? От края му се пада. Добре. Ние ще ги намеряме, де си ли? Най-вероятно и този видео няма да свършим топата зона. Ми, какво да направя? Да, бе. Какво да направя? Намери ги по-бързо. Ми, тук някъде ги даваш, да? Тук е, ма, тук е мозък, но. Тук се замина долу. Или може би не. Или може би да. И? Добре, тук е излизаме. А от другото какво правим? И от другото. Не от там ли излизаме? Много изходи, да. Съвремен си? Да. И отказвам, да, окей. Значи търсим други завъртолки. Смятай накрая се окаже, че не било наистина и там вътре. Не знам, човек. Не мога да намеря път на никъде. Нагоре няма. Някакъв се възнася тук. Интересно. А, то така вътре само не е другите. Ти ще е нещо глупало, 100% и не го пропускаме. Да, не е сега отиверно, брат. Просто... Просто ме дразни, че много. Брат. Его. Брат. Отвънка. Естествено. Излиза отвънка. Или лакам устата му, но не. Как къде. Някъде на дъното, нали? Да. Естествено. Как да не ги обичаш такива? Той и отдолу му имало пещера, ама да, фак, бе. Да. Ай, той ще отговор. Ближе, направо го ближе отдолу. Нари, бой. Я прибимите с...
Не мога да ги беля ли? Да белиш желе искаш. Естествено. Да, е тук по-навътре. Мало са появи някакви. Вероятно ще има още. Е, кари го хайде, с вижалето. Че ли ще я? Не, аз ми за обрицата говорих. Ами те са тук. Той има наистина мяза на език обаче. Ето. Виж сега, често така не очакваха да видя огрета тук. Подводни огрета, да? Да. И сега вече ще напратят вътре. Усещам го тъй. Да. Усещаш ли го дали ще стигнем лево или? Няма да е лош. Като цяло няма сърдил. Някой вендор, ако ме намерят, също няма да се сърдя. Окей. И сега вътре вече. Се носи мозък. Носи мозък и трябва да, да говорим с мозъка. Да. Класика. Класиката. И той мозъка ще ни каже избий всички. Да ли? Надявам се. Честно, лично да ти кажа. Ако има грам мозък в главата. Да, може стана лошо нещо. Тук дават по 40, какво е стоите? У нея са били явно някакви 34. Са били някакви по-дървени. Трябва да разрушим кондуитите. Да. Те ги знаем вече къде са. Но то тук по ние обиколихме, ако не друго. Да, сега подготвим. Май с сградата. Май с сградата пак. Ами аз не летя много близко до нея, ама ти си близък доста. Цъкни квест от инвентара. Да. И събирай руни. Ева да причува да на тези клетките. Да. Твари. А се равно ли не ми ги отборя? Да, не, не, не. Малко са бавни. Да, не малко.
но кондуиците всеки за себе си. Те ли? Да. Не кричам, знаеш, кричам и го изкърчвам. Точно да. Пристанаха без работа вече. Тега? Вече свалиха ръцете, като махнах кундоида и сега че гледа. Тъп в една точка. Ник. Чакай да се видам на 10 самата плата. Да се търся кондуит пък, не знам. Цъкни през нора. Но цъкнал съм удос. Занимай се. Доде я докара с конжуиците. Три. От пет. От същата работа. Тук няма кондуит. Да, то се е дефектен. Не, той просто се е спаунал още. Тут бяхме тук. Конжуиците липсват. И не искат да се спънат нещо, чакай да гледам. И ми ще обикаляме и ще търсим. Аз съм готов така отвънка, също има кондити да знаеш. Къде отвънка? Извън оградата. Окей, намерих един нитрая. Окей, аз съм готов. Те са много дебели, тук станаха вече. Издържат на бойняк. Две, изведнъх на бъдък, който живот. Какво?
Прибих се като кучко. Забравих. Жив се. Жив се. Да, бе, жив съм, ама забравих, че падаш през средата. Но той хила ми вече за нищо не хила. Е, то в мозъка беше. Трябва да вземем един елемент и да ги разфърляме. О! Къде е елементал? Вътре в центъра. В сградата? Да. На стълбите има елементала. Bound Torrent. Аз ще си взем един сега. Ага, да, виждам ки. Така. Едно. Типон. Шилд. Бай. Пиернаха, ма. Ползваше щита. Готово. Мисля, батката, да. И е той скоростта на елементала е невероятна. Четвърто, какво е? Ага. Бай. Значи е да го изям тук. О, той е някакъв шишко. Ето поредния аутистичен, който е дед помпише на копче. Пил, пил, пил. Да. Има дискалетна. Чакам те. Добей го. Влезе? Вътре ли съм? При теб ли съм онлайн? Да. Убий го, убий го, докато съм още онлайн. Учете ли съм? Сигурно сега ще като вляза. Кажа. Тай се пролича. Да, отвънка съм някъде. Добре. Не, над гробището съм. Да, но че е майка му, че съм някъде. Да, и трябва да се върна при мозъка му. Ага. Ахой! Чсо ми е нова Закаш гилд. Мерси. Всичко разбрах, брат.
Окут Мас Джаджем Музет ТК и нам и Придат. Айде. Значи от кога чакам така гилдия да... Да се джойниш вътре, бе. Да. Нетърпение, а? Не мога да им кажа името даже. Джихад, Михад. Особено джихад е работата. Айде, back to the cove. Айде обратно, познай къде. Не мога. Дупката. Така вече ще се ходим. Да, станахме по 83-ти, трябва да се ходим. Да, време е вече. В тази зона сме направили 5 квеста. Деца ви кажа, не 5, ама 25 квеста, брат. Те бяха по-дълги, отколкото останалата част на зоната. Стигат ми толкова. Да. Ама докато се завлечем до това лайта и... Да. Така се ми пара, че ми давам пофем самаха, давам го самаха. Какво? Бъгвам маунта, бе, човек. Където ми давам аз, се изнервям вече. Спреш ли? Спря. Няма. То е само от едната страна, като минаваш. Има дупка. Чай, че аз тръгнах нагоре. Исках да излизам от водата много бързо. Сега то скоро трябва да изкара от кавич. Дали? Ми не остана, какво да правим? Уш. Defending the rift. Къде и сато изнеш... О, Jesus, човек, виж го, бе, човек, виж го, е. Видай ли го? Да. О, Jesus. Поняй там става, който ще ми дадат. Дни е голямо успокоение, но пак и поне е нещо. Дай зараз... да ти дам follow, брат. Да, е така съм, на входа съм. А, не, да, не, не, чакай. Тя е да отида да разчита, защото инвентара ми е на нула. Добре. Аз пробвам така да мина. Да не има дисмантни. Оптимизма ти ми харесва. Сто злато, само от това, 200 даже. Само от това, че продадах кот мъж в инвентара. Колко слота станаха? Какво? Колко слота освободи? 29. Добре. Има толкова много шлака, още де трябва да я разчиствам. И ще стане. Накрая ще скочим вътре. Да, не?
Ми ако не аз скоча, е тъй. Бой по ногите, бой. Бой. Те пават си един шамар. Елементъл ги побърка. Те имат 5000 злота. Те са наги. Женската нага има 5000 живот, мъжката има 40. Някакво неравенство виждам тук. Какво ще кажеш, не коментираш нещо. Че това са много сенситив работи. Не съм много сенситив работи, само че искам да съм монтна, пък ти сме плюят. Добре на време. Направи ли я? Да. И какво правим сега така? И сега се хвърляме в дупката ли, бърчето? И продължавам се вкарвам в комбат в този 100 Chain Lighting. Единия влезе вътре в дупката. NPC-то. Се хвърли вътре. Окей. Ми... Брат... И ние ли сме на там? Ми... Имаш ли NPC-то, къде го върнеш? Да. Върни го. Замисля, Лорде е вътре напред NPC-то и аз стоям с него. Още един ачивмент. Еми, то си проличи дещо имаме. Изобщо отивам някъде. Никъде. Здрасти, да. Добре шо в моята дупка. Да, това е най-скритото място в играта. И? Не знам. Еми, горе да, че имаш квестове, ама нещо... Липсват. Релок. Окей. Okay. Не мисля, че какво прави. Не, сега ще разберем. Правилно. Предлагам да си ходим от тази зона. Чак толкова си им набра. Не сме довършили. Как да не сме отвършили? Довършихме всичките двата чейна. Имаме ачивмент. Да, ама тук има още квести. Къде? На теория. Име е тук, на тос. Агра се казва моба. Добре. Да не е горе този. Не е горе. Добре. Те е горе.
Колко надълбок сме? Няма да ти кажа. Обаче още продължаваме да плуваме. Още не сме стигнали в върха на тази зона. Към края сме, да. На Карил. И няма никой. Тъни се с ръката ми. Я дай на този остров, кой има, че ме е интересно. Даже можеш да летиш. И сега Fly Mountain. Представяш? Fly Mountain, ако не. Да се махнем от него, защото има някакви сгради на острова, тъй ще. Нали са махаме те или иначе? Да. Това е някаква кула има тук, където няма нищо. Да, страна е по-интересна. Има две кули. Две кули. Токс. Най катапулт има тук с рязър. Има камп. И флай. Някакъв самотен тук. Ами знаеш какво правя аз? Цъкам на... Stormwind? Stormwind. Или Ironforge? Stormwind, в принцип, защото там трябва да тирам. Stormwind. Ай, че. Наслаждаваме се на полета. Да. На тигнинзо. Ма, направили сме квеста между другото. Кой? Player Slain 15 от 15. Да съм честен, не се съмнявам. Много ги бихме, да. То с ново плеери убихме, че чак не разбрах кога сме ги убили. От време на времето подминавам, не знаем защо. Пускаш турбото. Слушай, алелуя. Направо скачам от грифона и целувам земята. Таман, по върховете. Таман, съвръщаме. Да, откъде так... всичко започна. Та, така. Да видим родината. Давай. Само минаваме обаче. Да. 80 часа по-късно и съвръщаме да видим. Да видим, че какво се е случило. Да. Що отгоре долу толкова сме играли да се. И? Не, приемаме ли? Да, аз съм приел. О, ето, нов дънджан. Ох, и тук ако скипаме авто с уния триъгълници измисленици.
Танка има близо 200 кг живот, ви човек. Еми аз съм АФК за малко. Така че мятайте ги. Ще опитам и без тебе да ги метнем. Да. А какъв е тос? Някакъв неориентиран танк пак. Остана, къде отиде? Кво стана? Кикнахът. Хайме. Кво направи? Нищо, продължава да играеш. О, нищо не са накъсали. Мандърст. Какво? Нищо не са накъсали, че е летени, че е плуване. Нали цъкнахме уж Stormwind. Ей, давай, ама трябваше да посидим къщи. Да. Ай, Stormwind, там ще разчиствам. Направо Fiction House, сега ще ги спя работи. Ще лежиш ли? Какво стана? Ох, чай, че поемам си въздух. Какво направи ти, де ходиш?
багажи. Оф. Чувствуваш багаж. Нямаш наява, иначе. Да. Тръгна към сорвените. Да видим дали ще стигна преди тебе с метрото. Продухвах тръби работите. Готов съм вече. Метрото ли? Читърското метро, дето те телепортва. Ще видим. Аз съм на половината път вече. Направо съм на 3/4. Който първи стигне до табелата? Избира следващата зона. Добре, отиваме в Улдум. При уния яките долу. И то не знам кое е по-лошо от двете зони, тъй че. Първо съм до табелата. Там ли се е читър? Не си там. Лъжиш. Как да не съм бе? Карта покача ми се. Няма да изобщо сторони даже. Добре. И какво има там на табелата? Хиджао. И това. И Удун. Защото Хайленца е за 84-ти. Име четито. То Улдумеца пак. Не, мерси. Твайла ли ще ходим? Не знам, мача се да взема квест за там, ама. Маунт Хайджел? Не, аз го взема. А, ти си от задната табела. Хиджал ли ще вземе? Ми по-малко дразнеща е. Да, по-бързо ще направим кое си ето там. Саниса Клео ще дават малко експириенс, брат, да разно. Ми малко, но малко, той не трябва един лел. Да, бе, ама то... Тема да направим интродукцията е толкова си. Зато... Пак ще стане 1050 часа. Да. Кажи как се готов с разтварянето, аз съм там в двореца да чакам. Майкото Ембърсил клота безплатен ме. Не мога да сплатя депозита. Ползата? Депозита не мога да сплатя. Що? Нищото е 2 злато, пък той се продава стака за 3 злато. А, забавно. Да. Какви други слаки има тук? Маклук.
Кости, бакуци, колкото искаш. Ти е soulbound. Добре. Иначе, как е? Добре. Няма се обача. Ама врата пак ме боле. Пак почна. Да. С твой брат нещо не е добре. Така. Кога ще ходи да го гледат? Ще видя. Тия дни ще бъде. Трябва да говоря с Нокси, чем да го говоря с сестрата. Пуста история. Дигнали ли дърворкинга по нея? Не, аз за сега не... Но такова. Кажи бе. Разчитам си инвентара, ледър воркинга ми не е много динат. Ти имаш бая за от него да чистиш. 450. Какво, кожа? Не бе, скила. Ами, ти сега дра там, тъй че ако скаш, дигни си го. А, ти не. Просто крафта е така, така ли за майта ми ти, в принцип. Няма дай са. Да, ме вълнува единствено да разчиства. Ние ще мълчим там до 8-4, нали? Да, и самаха. Но... Ти джала, оде тръгваш? Къде? Тук на картата горе, в замъка. Ако ме питаш, мене направо, може да го приключим даже тук, човек.
Да, ще им нещо джала да разцъкаме малко. Там 10 минути. Та съм готов и идвам. Окей. Я запиши Dungeon. Значи ето аз съм Blizzard. Аз съм... Още... Да, да, я съм от. Къде и този е? Оф, сляп съм нещо. Мале, той този колко е бавен. Учи ме телепорт. No, it can't be. Our forward outpost has been obliterated. Пет милиона експириенс. Да ми се струва, че направим зоната и няма да ни стигне толкова. Възможно е. Поне съм по-висок левел от тях, ще ги правим на сол. Така. Но пък няма да видиш яките квестове на Indiana Jones. Това е голяма загуба. Знам аз. Ще правим любимите ми квестове. Няма ли някой хънтър да накампи пак така? А, искате са. Естествено. Ето го. Паладин само че. Ето го. Не накампи. Хънтър. Хънтър и паладин. Винаги има хънтър. Никой не кампи спор. Ах, не, просто ми стана смешно, че ме хантар. Говорим за хантар и той тук. Дай си направим мина тук поне. Два квеста. Идем за връщане. Давай. Помниш ли ги кое си ден си ги забрал? Трябват ни буровинките. Като цяло. Да. На двамата ни ги отброят, така че ти си.
Добър ли таргет? Боровинка ще търся. Ихе, къде се скрил? Къде се е скрил? На високо. И като се откри? Да, скатал се там. Да, тук има боровинки. Ма друг път. Добре, батко, аз не ги виждам. Ти не ги виждаш, защото ги няма. Клота ми го купиха веднага, бе. Ай, те ско прави 100 склод, бе, човек. Кой е клод, бе? Отландски. О, ето ги виждаш колко са много хантерите тук. Не. 80 паладин и 80 хантар. Добре. Машини. И бият нашите батки. С боровинките. Ами, какво да ги направя? Идим с каре. Някакъв дракончета. Мейка ли е дракончета? Аз имам 3 боровинки. Цекай. Аз цекам към някакъв дедаше. Мейко не може да го убием сами. Аз мога да копая. Откъде се? Уха. Брат, дай по-живо, бе. Мисля, ако бяхме цигани, ще излъчим да изкампим паладина и хантар. Кощи скътка е. Камък. Един не камък. Търсим на камъница. Камън е ли няма дефицит? Ей, тук горе има един. Бой. Мисля, че няма да е бъде тази зона, човек. Що? Дават ми по 27 000 експеринс. Да, така е. Трябва да направим 200 квест. Разбираш ме, ако искам така? Давай към Old Doom. Брат. Давай да го зарязваме от тук до тук момента и ще го мислим какво ще правим. Добре, хубаво. Аре. Аре.